Може беха малки заплатите, ама хората се уважава, помагаха си. Сега не искат да се видят един с един. Сега няма работа, молиш се там да вземат, то... А стига ли ви пенсията? Много Боже, стига. То, нали знаеш, пари се не стигат, колкото стига. Аз съм работила 40 години, 6 месеца. Там на работа се едно, че ми беше втория дом. 370 де дават за COVID-60, 430. Това е. Каквото е там да имат за хляб, за едно друго пък. Сега както всичко поскъпна, страшна работа.